Кинофенове, както знаете, преди няколко дена в Бразилия се състоя втората част от двете части на Disney Expo, където споделиха малко повече информация, пуснаха трейлери, актьори излязаха за да споделят какво можем да очакваме от световете на Марвел, Междузвездни войни, Walt Disney, Pixar и още много други. И официално Кевин Файги излезе, шефа на Марвел, за да сподели, че X-Men ще имат много важна роля в филма на Отмъстителите Тайните войни, чиято премиера ще бъде през май 2027 година. А каква ще бъде тази важна роля, все още се пази пълна тайна около това. Но с времето ще споделя повече информация, за да разберем какъв ще бъде сюжета, какво може да очакваме и как X-Men ще се комбинират с Marvel героите, но особено това ще разберем, когато излезе първо Отмъстителите Doomsday. Оттам ще разберем